Здравейте! През първите 4 месеца от годината износът на България нараства с 9,5% на годишна основа и достига обща сума от 18 милиарда и 600 милиона лева, показват данните на Националния статистически институт, представени през седмицата. По отношение на вноса, ръстът е 4,6% на годишна основа до 20 милиарда и 600 милиона лева. В същото време Съветът на Европейския съюз избра столицата на Словакия Братислава за седалище на Европейския орган по труда. София също беше в надпреварата, но нашата кандидатура не успя да събере достатъчно гласове. Преди година българската столица беше кандидат и за седалище на Европейската агенция по лекарствата, но отпадна още при първото гласуване. Тогава победител стана Амстердам. Време е разговора за икономика и бизнес да започне. Най-добрите млади икономисти в България бяха наградени в началото на седмицата на специална церемония, организирана от Съюза на икономистите в България съвместно с Федерацията на научно-техническите съюзи и Института за икономически изследвания при Българската академия на науките. Със събитието беше отбелязан и Денят на икономиста. Сега при нас е председателят на Съюза на икономистите в България, професор Татяна Хубенова-Делисивкова. Здравейте и добре дошли! Благодаря. Здравейте. Добре дошли на вас, на всички ваши зрители. Ни разкажете за конкурса, професоре. Какво за 15-ти пореден път се организира? Каква е целта на този конкурс? Кого награждавате? С какво го награждавате? Благодаря ви за поканата. Заслужава си този разговор. Прекрасно е, че ние отбелязваме 15 години от учредяването на конкурса «Млад икономист. Гласът на младите за силна икономика». Не мога да не спомена и в признателност към професор Делчо Порязов, който е инициатор за стартирането на този конкурс. Той сега е нашия почетен председател. Кое е големият замисъл на този конкурс на Съюза на икономистите като професионална организация, която има своето настояще, има и своето бъдеще? Това е преди всичко идеята да преценим и да дадем шанс за изява на всичко, което в младежката възраст, включително подрастващите в училищата с професионална ориентация, икономика, стопанско управление, менеджмент, финанси, банкиране, счетоводство и отчетност, информатика, в това число и автоматика. От тази училищна възраст, през студентските години, докторантите и работещата българска младеж биха направили като своя преценка и своя изява с идеи, с становища и предложения за работещата българска икономика. Колко души наградихте и защо ги наградихте всъщност? Тази година темата беше човешкия капитал и благоденствието на България. Наградихме над 50 разработки. Отделно има наградени с грамоти, само с специални грамоти, иначе наградените с парична награда, специални награди и с предметни награди, благодарение на нашите спонсори, сред които специално ще спомена техния принос. Наградените с грамоти също са много, което е изключително радващо, тъй като темата е заинтригувала най-младите хора и това е признак, че те се интересуват какво бъдеще ще има тяхната специалност, икономически, избора, който са направили икономика и управление, и какво място човешкия капитал заема или предстои да заеме в развитието на съвременна България. Как се правят номинациите, да кажем, на зрителите, които искат до година да участват в конкурса? Технологията на конкурса ние спазваме стриктно. Това са правила, които са публични. Оповестяваме конкурса обичайно през януари, като темата на конкурса е обсъдена в рамките на Съюза. Управителния съвет на Съюза на икономистите се произнася за избора на темата. Винаги имаме дълги дискусии за това.
последните 3 години нас изключително много са ни интересували, връщам се 3 години назад, икономическите неравенства. Миналата година беше регионалните диспропорции и проблемите, които това създава и в икономически и социален план за българите. А тази година е човешкия капитал, свързан с благоденствието, като адресираме както проблеми на семейството, на образованието, образователната система, работното място и фирмите, и корпорациите, така също и институциите, в които като инкубатори на човешкия капитал се създават условията за развитието на човешкия капитал, за израстването на младите хора като човешки и социален капитал на България. Казахте, 3 години назад се върнахте. Ако трябва да се върнете още повече от началото на конкурса, успявате ли да проследите какво се случва с победителите? Как се развиват те? Остават ли въобще в България? Или отиват да търсят пътя си навън? Интересен е въпросът ви. Интересното е, че голяма част от докторантите, които са били наши победители в конкурса, още от ученическата, по-късно са активни поддръжници в студентските години, имаме такива случаи. В момента голяма част от тях са се реализирали в висши учебни заведения, които са продължават в науката. Като асистенти, докторанти, доценти. Имаме много хора, тъй като сме имали години, в които са обявявани теми да се дадат конкретни идеи, моята бизнес идея, например, или развитието на зелената икономика в България, какви са потенциални и реални проекции на това за България. Имаме хора, работещи в елитни фирми в България, и български, и чуждестранни фирми. И отделно, мен ми се струва, че интересна част от това, което се е случило, имаме една част от победителите, които са останали в своите да работят в училищата, върнали са се в родните си места като учители. А какво се случва с разработките, може би е по-важният въпрос. Защото победителите, добре, те продължават своят живот и своята кариера по един или по друг начин. Какво правите с разработките на победителите? С разработките на победителите най-добрите разработки винаги се публикуват в нашето електронно списание. Най-добрите разработки са били повод да каним победителите за публични дискусии, които Съюза на икономистите е организирал. Това, което мисля, че имаме какво да продължим да правим и мисля, че е големия принос на нашия конкурс, ние искаме да младите хора от различни училища и университети да комуникират по-добре помежду си. И конкурса дава тази възможност, защото те могат да проследят успехите си, да проследят участието си в... Ще бъде пропуск, ако не кажа, че много от нашите най-добри и най-активни участници, училища и университети, винаги, това е традиция в конкурса, винаги супервайзорите, подкрепящите учители и преподаватели, университетски преподаватели, са били част от събитието, когато сме награждавали. Тоест, тази щафета между поколенията трябва да се поддържа и да се прави. И за мен тази година е интересно, че победителите, специално за средните училища, показаха колко е важно българите да се стремим да пренесем в бъдещето най-добрите постижения от миналото.
да не отстъпиме нито крачка от това, което е постигнато в сферата на образованието, конкретно това, което ни интересува. В средното образование тазгодишните победители, на първо място беше представителка на Варненската търговска гимназия, Георги Сава Раковски, създадена от 1904 година, с много дълга и положителна история за икономиката, както на Варна, така и на България, с приноса за израстването на стопански дейци на България. На второ място имаме Елия Сканети, гимназията в Русе, която също дава пример за това как средното образование е отговаряло на потребностите на икономиката. И в момента това, което преобразованията, които стават, икономика, информатика, този силен силата, която трябва да води реформата и в училищното образование. Това е модернизацията и да изпреварва нуждите на икономиката. Тоест, иновативни професии, но при всички случаи фокуса икономист като моделиери на бъдещето. Защото мен ми се струва, че на трето място от нашите най-добри представители сред учениците беше представена Хасковската, някогашния техникум по икономика в Хасково, Хасковската гимназия. Естествено, имаме специални награди. Специални награди Неврокопската гимназия, Димитър Талев. Имаме наградени от Старозагорската гимназия, която също е с много дълга история. Самата история на средното училище в България трябва да ни мотивира в тази промяна, която България се нуждае сега. Успяват ли децата, тъй като говорите за ученици, успяват ли децата да изпреварят времето си, да изпреварят системата, в която се намират, образователната система имам предвид, успяват ли това, което четете от тях, успяват ли те да вървят напред, една, две, три крачки, напред от обстановката, в която са поставени? Ами, много интересен въпрос ви, защото има две посоки, в които мен страшно много ме зарадваха разработките, които ни бяха предоставени. Първата посока е, че младите хора са оптимисти за промяната в човешкия капитал и социален капитал на България чрез инвестиции. Инвестиции в образованието, разбирано и от трите инкубатора важни за човешкия капитал. И от семейството, и от образователните институции, и от бизнес сектора, и грижата на обществото като цяло. Струва ми се, че може би се наслагват доста много реформи в средното училище, поради което в обществената среда не доминира този оптимизъм. Но младите хора са оптимисти за това. Точно защото не доминира този оптимизъм, пак се заговорихме за разработките. Някой интересува ли се от тези разработки след като приключи конкурса? Бизнес организации, институции. Влизат ли те в реална употреба на хората, от които зависи в крайна сметка развитието на българската икономика? Бих казала, че от гледна точка на това, което е интереса на образователните институции, и за това ние сме много благодарни и дължим още благодарствени грамоти на най-добрите училища. Имаме и училище в Видин, и в Перник, на които те първа ще изпратим. Няма никой да бъде пропуснат, иначе на самата церемония ние връчихме благодарствени грамоти на носителите на първите награди и специалната награда. Интереса към конкурса аз бих пожелала да бъде по-голям от институциите.
Ние Какво означава това? Означава ли това, че интересът е минимален или го няма? Не бих казала, че е минимален, но ние очакваме. И това българските институции го дължат на обществото по принцип и на отделната личност. На всяко писмо, отправено до институциите, трябва цивилизовано и да има отговор. Обратна връзка. Обратна връзка. Ние искаме да подобрим тази обратна връзка. Ако тя бъде подобрена, аз смятам, че ще има и по-добър ефект за самите потребители на такива разработки, какво на идеи и становища. Какво ми казвате? Казвате ми, че вие изпращате писма до различните институции, но да никой не ви отговаря и никой не да идва. Да ни се организират, да ни канят. Няма да споменавам, че най-голямото ми разочарование беше от няколко банки, които в момента в България са обект на този голям преглед от Европейската Централна банка. Те в никакъв случай не биха могли да не връчат поименно на спечелившите да участват дори в... биха могли да участват, ние ги канихме, те бяха заети със себе си, но размера на тяхната нетна печалба за годината показва, да, че но, те не да. Поемат такава социална отговорност. Да, но да кажем, те това са чужди банки. Това са частни институции. По-скоро, добре, по-скоро са въпросът чужди. Ми беше насочен за държавните институции. Да. Ние сме имали подкрепата от всички държавни университети. Не мога да не спомена това. Те са активни и участници, и поддръжници по наша покана да бъдат съорганизатори на събитието. Така и тази година. Имали сме подкрепа Министерство на социалната политика. Имали сме подкрепа в други години, специално тази година не сме канили профсъюзите като организации. Но това, което може да се желая, е участието на корпоративния сектор. И то на бизнес организации. Зад нас застават регулярно една група от индустриални организации, корпоративни организации. Това, което исках да ви попитам, в крайна сметка, среща ли се науката в България, икономическата наука, с бизнеса и с пазарната реалност, пазарната действителност? Вашите впечатления като председател на Съюзмет? Среща като взаимно обогатяване и взаимно... Да. Взаимни. Да. Да, разбира се. Трябва да се желая още много. Естествено, би могло бизнеса да бъде, да възлага. Не всичко е пари. Възможно е да се организират социални мероприятия и да се стимулира една активност, от която те могат да черпат много идеи от децата. Ето, например, един от нашите, първата ни специална награда от докторант на Стопанска академия Димитър Ценов беше разработка за проблемите на човешкия капитал на заетите в атомната енергетика. Това е изключително важна разработка. Които, между предвид, другото, дори ако приемем сегашното състояние на атомната енергия. Които, между другото, се твърди, че липсват всъщност. Липсват, точно това е много интересна тема. Просто беше, това е избора на самия докторант, на самия участник. Но той, това са много животрептущи проблеми за портфолиото, което и университетите, и Министерство на образованието и науката трябва да настоявайки за тази, за обновлението на професията и на специалността икономика, да се обърнат към проблеми, които са изключително важни. Добре, благодаря ви за този разговор. Председателят на Съюза на икономистите в България, професор Татяна Хубенова-Делисивкова в студиото на Икономика и бизнес. А ние продължаваме след минути да говорим за възможностите български фирми да участват в един от най-големите бизнес форуми през тази година, който ще се проведе на 4 юли в полския град Познан. Останете с нас!